Добре. Почваме. Сега вече с неща, които са чисто клинични. Продължаваме. Днес ще си говорим за травми на крайниците и на таза, като ще си говорим за първо за таз, след това за долен крайник. Надяваме се да успеем да ги вземем бързичко тия лекции. Така, сега. Отново много бърз преговор на анатомията. Виждаме таза, вече като цяло, състояща се от отделните кости. Червените кости са така наречените тазови кости, в които тазови кости влизат илячна, пубис, ишиум. Жълтото е сакрума, синьото е опашната кост или коксикс. Сега, кое е важно да знаем? От тук нататък няма да навлизаме толкова в детайли коя кост, как се казва и къде се намира. От тук нататък чисто клинично разглеждаме таза като една единна структура. И тази структура има много уникална форма и функция. От тук нататък ще се говори вече и в това, което ще учим и изобщо в практиката ви напред, ще се говори за тазовия пръстен. Защото таза представлява ригидна костна структура с пръстеновидна форма. Така че от тук нататък запомнете го това. Тазовия пръстен. Таза, иначе като част от опорно-двигателния апарат, има много важна роля. Той съединява гръбнака с долните крайници, т.е. с краката. И таза е една изключително интересна структура. Първо като кости и на второ място като това, че оформя така наречената тазова кухина. Тя е в кавички, защото тазовата кухина не е отделна кухина. Тазовата кухина всъщност е най-долната част на коремната кухина. Кои са кухините в човешкото тяло? Знаете ли? Да, черепна кухина, гръдна и коремна. Точно така. Най-общо, най-ангро погледнато нещата, в човешкото тяло има три големи кухини, както правилно казахте, черепна, гръдна и коремна. Коремната кухина, чисто заради таза, заради това стесняване на коремната кухина в долната му част, която е обгърната от таза от всички страни, понякога пространството, което се намира вътре в таза, се разглежда като отделна кухина, макар и тя чисто анатомично да не е обособена. Какво се съдържа в най-долната част на корема, т.е. какво се съдържа вътре в тазовия пръстен? Пикочния мехур, уретерите, уретрата, сигмата, колон сигмоидеум, ректума и аналния канал. Това е универсално и за двата пола. При жените се намират още органи в тазовото пространство. Там е матката, фалопевите тръби, яйчниците и влагалището. Тазовото пространство е изключително, така да кажем, гъсто населено. Първо има огромен брой органи, които са всички те са жизнено важни, всички те са много добре кръвоснабдени и освен това количество органи, имаме и много големи кръвоносни съдове. Това са артерия иляка интерна и нейните клонове, които са огромен брой, т.е. през таза преминават и голямо количество кръвоносни съдове. Като към съответните артериални венозни съдове залягат и венозните иманалози. Това е ясно. Освен самите вени, в таза се намират и венозни сплетения, така наречените венозни плексуси, които имат ролята да бъдат като депо за кръв и те са разположени от вътрешната страна на сакрума и илячните кости. И реално при една травма на таза тези венозни сплетения, тези венозни плексуси много често се нараняват също, което е свързано с голяма кръвозагуба. Сега ще говорим за това нещо.
Както така, освен всички органи и съдове, през тазовото пространство преминават и голямо количество нерви. Като основното нещо там се намира плексус сакралис, както и водят началото си двата големи бедрени нерва, нервус феморалис. Изобщо, вътре в таза нещата не са лесни. Доста населено място от страна на органи, съдове, нерви и структури. Виждате тук няколко картинки. Няма да навлизаме в тази много трудна част на анатомията. Повярвайте, това може да ти побелее косата, докато научиш всички съдове, всички разклонения, всички взаимоотношения между органите, тъканите и отделните структури в тазовото пространство. Но целта на тези картинки е не да ви плашат и както много пъти сме казали, ние не искаме ви да се превръщате в едни справочници по анатомия. Това не е целта на това обучение. Целта е да запомните, че вътре в таза изобилства от големи кръвоносни съдове и жизненно важни органи. Това, което виждате на последните две картинки, е, така да се каже, чисто схематично представяне на плексусите, на венозните плексуси, за които говорихме. Тези венозни сплетения. Какво означава венозни сплетения? Венозните сплетения означават множество малки комуникации между големи кръвоносни венозни съдове, което виждате на картинката в долния ред в средата. И тези множество комуникации всъщност играят ролята на едно депо, на едно венозно депо вътре в таза. Както казахме, те залягат тези плексуси по вътрешната повърхност на сакрума и илиачните кости и едни наранявания в областта на сакроилиачните стави. Сакроилиачните стави са ставите между сакрума и илиачните кости. Тоест, в сакроилиачните става, така да се каже, се извършва съчленението между гръбнака, защото сакрума е част от гръбнака, от гръбначния стълб. В сакроилиачните стави се извършва съчленението между гръбначния стълб и костите на тазовия пръстен и съответно долния край. Така че точно в тези области са разположени тия сплетения, тези венозни плексуси, травми, които водят до фрактури на сакрума, до фрактури на илиачните кости, до травми и дислокации на сакроилиачните стави, неминуемо са асоциирани с нараняване на тези венозни плексуси и масивни кръвозагуби. Малко по малко започваме да навлизаме в тази част. Тук в тези картинки, освен кръвоносните съдове и венозните плексуси, за които говорихме преди това и видяхме на предишните картинки, ни показват и чисто анатомично органите, които се намират вътре в тазовото пространство. Отгоре отляво виждате женския организъм, отдолу отдясно мъжкия. Освен самите чисто полово-репродуктивни органи, както казахме, в тазовото пространство се намират още уретерите, уретрата, части на дебелото черво, пикочния мехур и нещата са много населени. Затова таза е една изключително трудна за менажиране зона при една травма, за което ще се убедите сега. Така. Какво трябва да знаем? Фрактурите на тазовия пръстен са травми, които са обикновено предмет и, така да се каже, следствие на високо енергийна увреда на тялото. Почти е невъзможно да се спъне един човек, да падне от собствена височина и да си щупи тазови кости. Не казваме, че не се случва, възможно е да се случи, но е доста рядко. Какво трябва да знаем? Таза се фрактурира, таза се травмира при тежки, високоенергийни травми и най-често фрактурите на таза са част от една политравма, т.е. множествено засягане на организма. Типичните примери за травми, които могат да доведат до фрактури на таза, са падане от голяма височина, пътно-транспортни происшествия, притискане от големи, обемни, тежки предмети и така нататък. Тоест,
За фрактура на таза мислим тогава, когато имаме предпоставки да мислим за това нещо. Когато пострадалия е пострадал при високо енергиен инцидент. За съжаление, когато се стига до фрактура на таза, обикновенно това е свързано с травми и фрактури в други жизненно важни области, като тъпи травми на коремната кухина, травми на гръдната кухина и клетка, травми на гръбначния стълб, черепно-мозъчни лицево-челюстни травми, фрактури на крайници. Тоест, обикновено, когато имаме фрактури на таза, нещата не са прости, защото този човек има множествени наранявания. Това, което казахме до тук, заради така гъсто разположената съдова мрежа и най-вече тези венозни плексуси, разположени от вътрешната страна на сакрума и илячните кости, фрактурите на тазовия пръстен са свързани с тежък, масивен кръвоизлив, който се менажира изключително трудно. Т.е. много трудно се прекратява това кървене, което е вътрешно. Т.е. това не е кървене, което тече навънка, това нещо тече вътре в тялото, така речения вътрешен кръвоизлив и той е скрит, много трудно се установява, че го има и доста трудно се менажира. Тук, въпреки че не сме стигнали още до кръвотеченията и кръвозагубите, искам само да отворя тази скоба. Кръвоизливите се делят на два вида. Вътрешни и външни. Основната разлика е външния кръвоизлив е кръвоизлив от тялото към околната среда. Тоест външния кръвоизлив го виждаш. Има нараняване, от него тече кръв навънка от тялото, ти я виждаш. Или външни кръвоизливи са всички тия кръвоизливи, през които кръвта напуска тялото през естествени отверстия на тялото. Тоест през ноздри, през уста, през анално отверстие, през уретра, през уши и така нататък. Тоест, дори тези неща, които кръвта излиза през отверстия на тялото, също са външни кръвоизливи. Вътрешните кръвоизливи са тези, при които кръвта изпълва или телесни кухини, а именно черепна, гръдна и коремна, или пък кръвотечението се разпространява в междутъканното пространство. Но кръвотечението, когато остава вътре и не се вижда, е вътрешно. Това е голямата разлика между външен и вътрешен кръвоизлив. От сега го казваме, пак ще го повтаряме многократно. Така че тук става въпрос за един масивен вътрешен кръвоизлив, който първо много трудно се открива, второ се менажира, т.е. се контролира доста трудно. Всяка тазова фрактура се счита за живото застрашаваща до доказване на противно. Няма как да имаме човек, който е с фрактура на таза и ние да кажем, на него нищо му няма, стабилен е, ще се оправи и така нататък. Травмата на таза се приема априори за живото застрашаваща и за опасна и до край тя се третира по този начин. Всичко това, което казахме, става ясно, че в условията на спешност, макар и много трудно да бъде откриваемо това нещо, ние трябва да го подозираме, трябва да приемаме, че то е там и да действаме спрямо това наше предположение, така че да се възможно най-бързо да се вземат адекватни на травмата спешни мерки. Така. В травматологията в последните 20 години адски много се говори за травматизма на таза, адски много се фокусират всички хора, занимаващи се с спешна медицина върху това нещо. Пак казваме, защото то е скрито, то не е ясно, че е там, защото, да речем, един щупен крак и една щупена ръка, както ще видите и по-късно в днешната и в четвъртъчната лекция, тези фрактури, те са лесно откриваеми. Има деформации, има кръвонасядания, има опузвания, наранявания, натъртвания и така нататък, които показват, които те водат към това нещо. И когато един човек си с щупен крак или ръка, както ние казваме, сляп трябва да си, да не го разбереш.
докато дори най-големите специалисти и опитни хора, занимаващи се с спешна медицина, не винаги могат да кажат със сигурност дали има или няма травма на таза. Затова, както казахме, априори, ние приемаме, че има такова нещо, особено когато става въпрос за високоенергийна травма и се действа по протокола за тазовите фрактури до доказване на противно. Или съответно потвърждаване на нашата хипотеза, че имаме такава травма. Както казахме, тазовия пръстен се разглежда като структура, като цялостна структура и целта на това нещо е да знаем какво се случва, ако е нарушена целостта на тазовия пръстен. Само ще се върна пак на предишните картинки. Нарушаването на целостта на тазовия пръстен означава или фрактура през някои от костите на таза, или нарушаване целостта на някои от стави. Има две важни стави, които участват в поддържането на целостта на тазовия пръстен. Това са двете сакроилиачни стави, нали, т.е. сакроилиачната става, независимо дали лява или дясна. И другата структура, която е с характера на става, е пубичната симфиза. Тоест, когато ние имаме фрактура на някоя от тазовите кости, това води естествено до прекъсване на целостта на пръстена се нарушава неговата структура, или пък ако имаме разрушаване на някои от ставите, които участват в изграждане на целостта на тазовия пръстен. Може да имаме и фрактура и луксация на става без никакъв проблем. Значи таза обикновено, когато се чупи на повече от едно място. Какво се случва, когато се прекъсне тазовия пръстен? На първо място, винаги има някакво засягане, дори самите травмата да е в някой друг тазов отдел и сакроилиачните стави да са здрави към този момент, самото разтваряне, разкъсването на тазовия пръстен, нарушаването на целостта му, винаги води до нарушаване на целостта на тези венозни плексуси. Защо? Защото, пак се връщам две картинки назад, тези венозни плексуси, те са залегнали плътно върху коста. Те са в плътен контакт. Ако мога така се изразя, те са залепени върху сакрума и вътрешната повърхност на илиачните кости. Когато се прекъсне целостта на тазовия пръстен и се промени геометрията, така да се каже, тазовия пръстен се отвори, тези много финни и нежни венозни сплетения, които са в контакт с костните повърхности, се разтеглят, разместват, размърдват и съответно се разкъсват. И това води веднага до екстравазация, т.е. до загуба на кръв. Тазовите фрактури кървят много. Те наистина свързани с един сериозен вътрешен скрит за нашите очи кръвоизлив и не рядко тазовите фрактури водят до нарушения в хемодинамика. Защото това кървене, тази екстравазация на кръвта води до кръвозагуба и съответно причинява хиповолемичен шок. Не сме стигнали още до шоковете, ще говорим малко по-натам какво означава хиповолемичен шок и какви са видовете шок. Тук само го споменаваме. Отделно, за щастие, доста рядко случващо се нещо, фрактурата на таза може да доведе вече и до нарушаване на целостта на голям артериален кръвоносен съд, най-вече артерия иляка интерна или някои от нейните разклонения. В общи линии такова нещо случили се, тия травми са почти винаги летални. Невъзможно е да се противодейства в извънболнична среда на такова нещо. За щастие случва рядко. Може да се засегне нерв или от структурите на плексус сакралис, или от нервус феморалис. За щастие също рядко. И не на последно място, фрактурите и разкъсванията на тазовия пръстен могат да бъдат свързани с травмиране на някои от органите, които се намират в тазовата пухина, като на първо място по честота това е пикочния мехур, съответно уретерите, уретрата, репродуктивни органи, яйчници при жените,
и крайни отдели на дебелото черво. За щастие също този вариант на травматизъм е рядък, защото, както сами се досещате, ако травмата е толкова сериозна, че е довела до фрактура на някои от тазовите кости и нарушава на целостта на тазовия пръстен и се стигне до перфорация или разкъсване на орган от вътре тазовата кухина, то тази травма е почти несъвместима с живота. За щастие са рядкост, но не са изключения. Нали? Може да се натъкнем и на такова нещо. Така че в общи линии фрактурите на таза, запомнете, колеги, са нещо, с което наистина може да убие нашия пациент, нашия пострадал и ние трябва да действаме моментално. Как се действа? Преди това, всъщност да кажем няколко механизма, просто за обща култура, няма смисъл това да го запомняте толкова. Кога може да се щупи таза? При странично действаща сила или така наречената латерална сила. Това е силен удар отстрани в областта на хълбоците. Най-често това е пешеходец, който е блъснат от автомобил. Виждате, когато силата действа странично, първия ред вдясно на картинките, най-често се стига до щупвания на тазовите кости, съответно илячна кост, пубисни кости и нарушаване на целостта на сакроилячната става, като обикновено травмите са разпространени от страната, от която е настъпил удара. Имаме предно-задна компресия при затискане. Както виждате, това е показано на първата и втората картинка отдолу в ляво, когато някакъв тежък и масивен предмет затисне човешкото тяло. Най-често това се случва в предно-задна посока. Тогава, както виждате, основната травма се случва в областта на симфизата и сакроилиачните стави, което води до най-често всъщност до тази картинка, която виждаме на втория ред, в средата и в дясно, така нареченото пълно прекъсване на тазовия пръст. Виждате, особено на втори ред в най-дясната картинка, имате 100% прекъсване на тазовия пръстен. Симфизата отпред е разделена и отзад сакроилиачната става също е разделена. Двете тазови половини са напълно отделени. Едно нещо, което не е рядко, височинната травма при падане от височина, обикновено винаги един от двата крака посреща пръв земята. Освен, че този крак се травмира и наблюдаваме счупвания най-много често на костите на този крак, който първо е посрещнал земята. Също така тежестта на тялото и силата се разпределя по вертикалата и това също води до фрактури на таза от страната на този крак, който първо е посрещнал земята. И отново виждате картинка, която е подобна на предходната, пълно разделение между двете тазови половини. Изключително неприятни травми наблюдаваме при таза. Моля, не го забравяйте това нещо и винаги мислете, когато става въпрос за човек, който е претърпял високоенергийна травма, че може да имате фрактура на таза, която остава скрита и най-вече има ли такова нещо, то е свързано с кръвозагуба, която първоначално също остава скрита. Тук се въвежда и термина за отворения таз или така наречения open book или отворена книга. Обикновено това се наблюдава, когато имаме разделение на двете тазови повърхности, на двете тазови половини, както виждате тук на първата картинка горе вляво, или при травми, които са свързани с прекъсване на целостта на симфизата. Тогава наблюдаваме така нареченото разделение, разширяване на тазовите половини. Както ако една книга я отворите, така да се каже, че нейните страници да натежат, знаете, тази книга, когато я държите с една ръка или оставите на масата и страниците са достатъчно натежали и раздалечени, книгата стои разтворена. Това се наблюдава и при таза, когато двете половини са разделени и този човек, особено ако лежи по гръб, двете тазови половини
се опитват да се разделечат една от друга. Т.е. получава се така наречената картинка на отворения таз. Колкото по-отворен е един тазов пръстен, толкова по-зле за кървенето. Колкото са по-раздалечени двете тазови половини, толкова по-голямо кръвонасядане и кръвотечение очакваме от венозните сплетения и кръвоносните съдове, които се намират вътре в тазовото пространство. Отвореният таз е живото застрашаваща ситуация. Една картинка, която доста пъти ще повторим. Каква кръвозагуба наблюдаваме при травми, при фрактури на кости? Ние много често, когато сме така лаици, вярваме, че костите са едва ли не такива ригидни някакви структури, като пръчки или като дъски в нашето тяло. И когато се чупи една кост, едва ли не това се да се щупи някаква дъска или пръчка. Това не е така. Костите са органи, които са много добре кръвоснабдени и винаги, когато се чупи кост, се наблюдава кръвозагуба. Сега ето ви е картинката. Най-голямата кост в човешкото тяло, бедрената кост, при фрактура на бедрена кост, кръвоизлива, който е вътрешен, невидим, може да достигне до литър, литър и половина. Тазовата кухина може да поеме до 2 литра кръв. Също важи и за гръдната кухина. Втората по големина тръбеста кост в човешкото тяло, раменната кост или хумеруса, при фрактурата кърви около половин до 700 мл кръв. И само за уточнение, юмрука на всеки един човек е около 500 мл в обем. Така че кървенето вътре в таза може да бъде изключително обилно и наистина да се стигне до живото застрашаваща кръвозагуба. Какво трябва само да кажем? Че вътрешния кръвоизлив, въпреки че е невидим и кръвта остава, така да се каже, вътре в тялото, тази кръв е загубена за кръвообращение. Тоест, по време в кръвообращението кръвта трябва да се движи само в кръвоносните съдове. Дали ще се излива кръвта навънка от тялото или ще се излива някъде вътре в тялото, в момента, в който кръвта напусне кръвообращението, кръвоносната система, тази кръв е загубена за кръвообращението. Така че това, че кръвта се задържа вътре в тялото, не означава, че тя не е загубена. Тя е загубена в момента, в който напусне кръвоносните съдове. Така. Как изглежда един човек, претърпял тежка травма, свързана с фрактура на таз? Много често тези хора ще бъдат хемодинамично нестабилни. Какво значи един човек да е хемодинамично нестабилен? Можете ли да си го обясните този термин? Кой е, така да се каже, кое е показателя за хемодинамиката в човешкото тяло? Пулсът. Кръвното налягане и пулса на второ място. Точно така, по-смело. Тоест, един човек, който е хемодинамично нестабилен, означава, че ще има проблеми с артериалното налягане. Тоест, най-вече то е ниско. Хемодинамично нестабилният пациент се характеризира с ниско артериално налягане и съответно с повишен пулс. Тоест, предвид това, че имаме вътрешна кръвозагуба, наистина артериалното налягане ще бъде нестабилно, ще бъде ниско, пулсът ще бъде отчестен. Това са признаците на хемодинамичната нестабилност и на съответно хиповолемичния шок. Винаги, когато подозираме човек с високо енергийна травма, на първо място трябва да го проверим за видими травми и видими кръвотечения. Тоест, когато става въпрос за кръвозагуба, ние винаги търсим външните, откритите, видимите кръвозагуби и се опитваме да ги спрем. Вътрешните кръвотечения, както казахме, ние не ги виждаме, ние само предполагаме, че евентуално може да ги има и
трябва да действаме така, че свързано с това наше предположение. Ако пациентът е в съзнание, което не винаги се случва при тия хора, той ще се оплаква от силна болка, която не може да определи къде точно го боли. Хълбуците, отпред, върху слабините, отстрани. Някой път казва кръста ме боли, т.е. болката при фрактура на таза е доста, така да се каже, разпиляна и не е насочваща, но я има и е силна. Тоест, такава една неопределена болка в областта на слабините, долната част на корема, хълбуците и прочее, ако пациента съобщи за такова нещо след претърпяна травма, задължително трябва да проверим и да мислим за фрактура на таза. Вече във времето след травмата, т.е. не е непосредствено, но поне час-два, понякога и повече, се появяват външните белези за фрактури на тазовите кости. Най-вече кръвонасядания в областта на симфизата, кръвонасядания в интимните генитални области, кръвонасядания в седалищните области и вътрешната част на ведрата. Това, което виждате тук на картинката, това е вътрешната част на бедрото на един човек при следствие на периодна травма и фрактури на таза. Това, което виждате в средата, всъщност са женски гениталии, масивно кръвонасядане, масивен отток върху гениталната област, така че виждате за каква сериозна деформация става въпрос. Това, което виждате вдясно, е мъж с тазова фрактура, при който виждаме на цялото на кръвонасядане и отток на гениталната област и на тестисите, а при този човек става въпрос и за някаква руптура на крайните отдели на дебелото черво, защото се наблюдава и масивна ректорагия. Ректорагия е кръвотечение през анус. Този човек в общи линии не се знае дали е преживял тази ситуация. Също така, заради тези травми и кръвонасядания и оттоци в областта на таза и големите магистрални кръвоносни съдови нерви, може да наблюдаваме нерядко при тия хора нарушаване в неврологичната функция дистално, т.е. надолу по краката, както и кръвообращението, т.е. отслабени или липсващи периферни пулсове в областта на долните крайници. Ще си говорим много за това как се изследва пулс на ръцете, на краката, как се изследва сетивност, моторика и така нататък. За сега само го споменаваме. Как трябва да действаме, ако имаме човек, при когото се е случило някаква високоенергийна травма и подозираме фрактура на таза? Както казахме, в извънболнична среда няма как да бъдем сигурни в това нещо. Можем само да го предполагаме и да съответно действаме насляпо. На първо място, никога не забравяйте, че пациентът е цяло тяло, цял човек и нас всъщност най-много ни интересува общото му състояние. Общо състояние се проверява и съответно се действа по така наречения ABCD протокол, нещо за което говорихме вече в предходните лекции и нещо за което ще говорим от тук насетне само единствено. Така, ABCD протокола казва, че трябва да се справим с непосредствено застрашаващите проблемите, които непосредствено застрашават живота на нашия пациент. Има специфичен тест за проверка за стабилност на тазовия пръстен. След няколко седмици, като се видим на практика, ще го покажем. Това нещо сега няма как да ви го обясним тук теоретично. Как се натиска, ще ви го покажем, ще го изтренираме това нещо. Това е предмета на нашата първа, така да се каже, очна ставка, която предстои след 2 седмици, 3. Също така, проверката на периферен пулс, сетивност и моторика и на двата долни крайника се извършва винаги, когато подозираме травма на таза. Защо? Какво може да ни покаже тази проверка? Ако ти провериш пулса
и неврологичната функция на двата крака и тя е добра, това какво значи? Че дори и да има счупване на таза, големите кръвоносни съдове, големите нерви в непосредствено след травмата, така да се каже, са в изправност и работят. Лошия вариант. На единия крак му липсват периферни пулсации или пък някаква част от неврологичната функция липсва. Какво означава това? Означава лошо. Нещата са даже по-тежки, отколкото първоначално се предполага и този човек наистина е в живото застрашаващо състояние и трябва да бъде транспортиран максимално бързо до болница. Тоест, тези проверки, които се правят на пулс, моторика и сетивност, нямат за цел дори да намерим нещо, което е не как трябва. Ние не можем да го лекуваме този човек на улицата или там, откъдето го взимаме след неговата травма, но това трябва да ни покаже на нас, че този човек, нещата при него са доста по-сериозни, дори от тези, които предполагаме, и да ускори процесите на нашата евакуация максимално. Винаги, при най-малко съмнение за нарушаване на целостта на тазовия пръстен, се прибягва до така наречената тазова имобилизация или пък се борави с твърда носилка и се имобилизират долните крайници един към друг. Всичкото това ще го видим на живо само след няколко седмици, когато се видим, така да се каже, лице в лице. Основното, винаги, колеги, запомнете едно. Тук има нещо, което доста хора в България и въобще в спешната помощ, така да се каже, всеки си гледа от своята камбанария, травматолозите от една гледна точка, хирурзите от друга гледна точка, терапевтите от трета гледна точка, но това е неправилно. На първо място винаги остава живота на пострадалия. Затова дори той човек да е целият изпотрошен, да е целият травмиран, да е категорично с някаква травма на таза, да е хемодинамично нестабилен и прочее. На първо място, основен приоритет остава запазването и поддържането на живота на този пострадал, което означава на първо място да се поддържа дихателната и сърдечната дейност. След това да се поддържа хемодинамиката, като компенсираме кръвозагубата с всичко, което разполагаме, най-вече с интравенозни вливания и да обезболим по някакъв допустим начин този човек и да го транспортираме към болница, където структурирано да бъде предаден този човек на следващия екип, който ще го поеме. Всичкото това, което сега го казваме на теория, след 3 седмици, 4 го правим на практика. От тук нататък нещата, които говорим, вече ще започнат да се случват на живо. Ето как изглежда проверката за стабилност на тазовия пръстен. Ръцете на пациента по гръб върху твърда повърхност, ръцете на изследващия са върху двете спини илияки и се притиска в предно-задна посока спрямо симфизата и въпросът е да няма движение. Когато таза е здрав, когато таза е цял, нашите ръце трябва да бъдат, така да се каже, неподвижни. Ти притискаш и те остават там, където са. Ако има някаква нарушаване на целостта на тазовия пръстен, при един такъв лек натиск, ние усещаме движенията, плаващите движения на двете тазови половини и най-вече усещаме подвижност под ръцете си. Когато така се притисне един здрав човек, няма и не трябва да има никаква подвижност. Всичко това ще ви го покажем на живо. Това не се опитвайте сега толкова да си го визуализирате. Не е лесно така по картинки. Това нещо е практическо умение и за това най-вече ще се изработи и ще се покаже на практика. Така. Това ни е увода за травмите на таза. Имате ли някакви въпроси за таза? Предполагам, че малко съм ви така пообъркал някои понятия. Извинявам се. Какво се случи?
Фрактурите на тазовите кости са живото застрашаващо състояние и трябва да се действа. Така. Неща, които са вече доста така да се каже, близки до логиката, по-близки до нас. Травми на костите и ставите на долния крайник. Долния крайник е от тазобедрената става надолу до върха на пръстите. Всичко това е долен крайник. Забравяме за думата крак, въпреки че и може да се използва от време на време крак, но това от тук нататък за вас, като хора, които ставате здравни специалисти, се нарича долен крайник. Долният крайник се състои от тръбести кости, се състои от няколко големи стави, а именно тазобедрена, колянна, глезена и от немалко къси кости на ходилото. Така, кои са дългите тръбести кости на долния крайник? На първо място това е бедрената кост, най-голямата кост в човешкото тяло. Имаме костите на подбедрицата, които са две, голям и малък пищял или тибия и фибула. Имаме капаче, колянното капаче или патела. И имаме късите кости на ходилото, които са тарзални, в които най-важните кости са петната кости талуса, метатарзални кости и костите на пръстите, които се наричат фаланги. Освен, трябва да запомните, че имаме кости, костите се чупят. Когато имаме счупване на кост, това се нарича фрактура. Това е ясно. Когато имаме става, тези стави се разместват. Разместването на една става се нарича луксация. Луксацията означава, че ставата се е разместила, така да се каже, излязла е и е останала разместена. Има и още едно нещо, което е изключително вече неприятен вариант. Това е така наречената фрактура луксация. Тоест, това е счупване, което минава през ставна повърхност и освен, че имате счупване на кост, имате и разместване на става. Нещата могат да бъдат в травматологията най-различни. Травматологията, имайте предвид, че е една от областите на медицината, в която няма правила. Защото всяка травма може да доведе до някакъв различен ефект върху човешкото тяло. И наистина няма две счупвания или две луксации, които да са идентични. Могат да бъдат те винаги, това е интересно в цялата травматология, че всяка травма е, така да се каже, уникална сама за себе си. Бедрената кост, фемора, най-голямата кост в човешкото тяло. Тук е важно нещо, това ще го ползваме при всички тръбести кости. Дългите тръбести кости се разделят винаги условно на три части. Проксимална, средна и дистална. Това важи за бедрото, за костите на подбедрицата, за раменната кост и за костите на предмишницата, защото това са дългите тръбести кости в човешкото тяло. Така, ето го, тук сега ще си го обясним това нещо. Бедрото, бедрената кост, проксималната му част, това е горната част, това е главата на бедрената кост и трохантерния масив, трохантерната област. Тоест в проксималната част на бедрото влиза бедрената глава, бедрената шийка и трохантерната област. Средната част е, така да се каже простичко, тръбестата част на бедрото. Травата. И дисталната част, долната част на бедрото, тази част от бедрената кост, която участва в изграждането на колянната става. Там влизат бедрените кондили и ставната повърхност, която взема участие в колянната става. Това разделение се опитайте да го запомните, защото от тук нататък това ще бъде много важна част от практиката на всеки един спешен медик. Защото ние нямаме рентгенови очи и не може никога, преди да сме видели рентгенова снимка, никога не може да кажем къде точно е счупването и какво точно е счупването. Просто ли е, многофрагментно ли е, разместено ли е, неразместено ли е и така нататък.
Но клинично, когато погледнем един човек, между другото, когато става въпрос за фрактура на дълга тръбеста кост, винаги можеш да се ориентираш в коя част е счупването. Дали е в проксималната, дали е в средната, дали е в дисталната част. Това важи и за бедрото, и за подбедрицата, и за хумеруса, и за предмишницата. Всичко това ще го видите сега на живо. Защо го казвам? Защото обикновено, когато става въпрос за фрактури във всяка една от трите области на дългата тръбеста кост, тези фрактури имат сходна клинична картинка. Ето ви едно нещо, което много хора често се задават въпроса, примерно някой е паднал на улицата, идва линейката и като слезе екипа от линейката и още на улицата доктора или там, който я казва, то човек си изчупил шийката, нали? Това е шик. Категорично. И всички ти казват, добре, бе, то как разбра, че този паднал човек се с счупване на шийка? Защото, както казахме, фрактурите във всяка една от тези области на съответната кост имат сходна клинична картинка. И ние, като познаваме тая клинична картина, можем много добре да се ориентираме дори без рентген, поне къде е счупване. Как изглежда фрактурата в проксималната част на бедрената кост, т.е. в горната част на бедрената кост. Там, където е главата, шийката и трохантерния масив. Първо да кажем, че това е една от най-често срещаните травми. Тя се случва, когато човек падне от собствена височина, т.е. при спъване и падане на задника, и тогава се чупи или шийка, или през трохантерния масив. Виждате на тези две картинки долу вляво разликата, просто за вашата обща култура, какво представлява фрактура през шийката и фрактура през трохантерите. Виждате, че просто през трохантерите фрактурата е малко по-ниска. Малко по-надолу в коста. Каква е клиничната картина? Как човека от линейката още с слизането го разбира и казва, тая баба тук е с счупена шийка. Първо, когато се стигне до такова нещо, категорично този човек не може да стъпва и не може да пренася тежест на този крайник. Да не казваме дори, че този човек даже не може и да се изправи, но това е по-скоро заради болка. И най-вече, когато този човек лежи, било то на земята или на легло, този крайник, който е засегнат, травмирания крайник, той е скъсен и външно ротиран. Това, което виждате на голямата картинка на долния ред. Виждате как и десния крак е нормален, десния крак е здрав, левия крак е травмиран категорично в областта на проксималното бедро, защото, както виждате, той е завъртян и изглежда по-къс. Също така, винаги при травмите на бедрената кост, на проксималната част на бедрената кост, е наличен така наречения симптом на закованата пета. Ако ние се опитаме да накараме този човек да вдигне левия си крак от леглото, той няма да може да го отлепи от леглото. За разлика от десния, който ще може да го повдигне без проблем. Това е симптома на закованата пета. Тогава, когато крака не може да бъде вдигнат от леглото. И ето така човека, който слиза от линейката, само като го погледне падналия на улицата или в дома си, и като му види скъсения и ротиран навънка крак, който не може да бъде отлепен от земята, и казва, то е ясно, тук е фрактура на шийка. И обикновено е прав. И всички казват, това е голям специалист, нали, как веднага разбра. Нещата просто са много лесни. Фрактурите в средната част на бедрото. В дългата му тръбеста част. Те могат да бъдат най-различни. Могат да бъдат напречни, коси, разместени, неразместени, спираловидни, еднофрагментни, многофрагментни. Това няма никакво значение. Какво наблюдаваме? Наблюдаваме деформация. Може да бъде крака леко да виждаме. Винаги деформациите стават видни не когато гледаме изолирано травмирания крак, а когато го сравняваме с здравие. Тогава виждаме, че изглежда наистина по-крив, изглежда по-дебел, по-точен, кръвонаседнат и така нататък. Всичките тия признаци ни показват тези травми.
Винаги едно нещо, което е много важно да запомните при долния крайник. Травмите на долния крайник са най-често в 99 на 100 случаите свързани с невъзможност на пострадалия да пренася тежест на крака. Значи нашите баби казваха, ако един човек може да си стъпва на крака, този крак не е счупен. Това е така, да кажем, в 95 на 100 от случаите. Има случаи, в които крака пак е счупен някъде, но този човек, въпреки болките, въпреки страданието, все пак може да стъпва. Но в 95 на 100 от случаите, когато става въпрос за фрактура на някоя кост на долния крайник, този крайник не може да носи тежест. Той губи своята опорна функция. Така че, видите ли деформация, видите ли отток, кръвонасядане, видите ли патологична подвижност. Какво значи патологична подвижност? Подвижността обикновено при един здрав крайник, тя е в стави. Значи, движи се тазобедрената става, движи се колянната става, движи се глезената става. Ако видиш, че един човек крака му се движи през бедрото или се сгъва над или под коляното, ето това е пример за патологична подвижност. Какво значи костни крепитации? Когато имаме фрактура, когато имаме счупване, търкането, когато се разместят костните фрагменти и се търкат един в друг, се чува хрускане, чува се хрупане. То понякога как да кажа, чуваемо с просто ухо. Сега никой не преслушва ръце и крака, това забравяме за тази глупост, въпреки че го пише по книгите, че когато се съмняваш за костните крепитации, трябва да си извадиш слушалката и да преслушаш крака или ръката на някого. Това са пълни глупости. Много често тия костни крепитации са чуваеми с просто ухо. Тоест, когато имате счупване, фрагментите се мърдат един спрямо друг, търкат се един спрямо друг и се чуват хрускане и хрупане. Това е крепитация. Трябва да продължаваме надолу да вървим. Под бедрото е колянната става и капачето. В колянната става имаме много на вид травми. Може да имаме чисто мекотъканни травми, така наречените травми на ставни връзки, менискуси. Те също са много неприятни и болезнени. Една идея по-благоприятни са от фрактурите, разбира се. Няма да навлизаме толкова в детайли на мекотъканите травми на коляното, така наречените, попадащи в графата, така наречени спортни травми, въпреки че те не винаги се случват по време на спорт. Коляното капаче. Коляното капаче е една кост, която много често се забравя, но една кост, която пък доста често се травмира. Коляното капаче се травмира най-вече при директен удар. На първо място, коляното капаче се травмира при така наречената фрактура на арматурното табло. Тоест, хората, които се возят на първия ред, шофьора и спътника до шофьора, при катастрофа, когато коленете се ударят в арматурното табло, най-често се чупи капаче. Друг вариант, при който може да се щупи капачето, е при падане директно и подпиране върху коляното. Тогава също това нещо е възможно. Изключително болезнено, но ето ви една фрактура, при която пострадалия може да стъпва, защото капачето няма роля в опорната функция на долния крайник. Тоест, ти можеш да стъпваш, можеш да пренасяш тежест, дори тогава, когато ти е счупено капачето. Но пък като ти е счупено капачето, не можеш да мръднеш коляното. Нито можеш да го свиеш, нито можеш да го разгърнеш. Така че това е пък там издайническия признак за фрактура на капаче. Вътреставни травми в коляното имаме множество, както и на бедрото, така и на тибията. Само още веднъж искам да напомня, че в коляната става участват само бедрото и тибията. Фибулата не участва в изграждането на колянната става. Третата кост, която участва в изграждането на колянната става е капачето. Няма да навлизаме в тия детайли. Каква е клиничната картина, каква е
какви са симптомите на пострадалия: болка, отток, кръвонасядане, вътре ставен излив в коляното. Ето как изглежда една деформация и едно масивно кръвонасядане в коляното, но сега ще го кажем това нещо. Костни крепитации, деформация, невъзможност за стъпване, пренасене на тежест. Така изглеждат травмите в коляното. Има едно нещо, което е много драматично и много гадно. Това е луксацията на колянната става. За щастие тя е рядка. По-често може да наблюдавате някакво щупване в областта на коляното, отколкото луксация на колянната става. Тя е резултат, т.е. разместването на колянната става е най-често резултат от директен удар и или усукваща, огъваща сила върху коляното. И това е тежка травма, която причинява сериозни разкъсвания на наставните връзки и най-вече разместване на бедрената кост спрямо тибията. Какво минава в зад колянната ямка? Айде, те минават много структури, ще кажете. Коя е Артерия поплитея. артерия поплитея? Да, много правилно казахте. Който казва феморалис, също не е далече, защото бедрената артерия, тя преминава в поплитеята. Тоест, в зад колянната ямка преминава артерия поплитея, т.е. там бедрената артерия преминава към подбедрицата. Когато се стигне до луксация на колянната става, се случва ето това най-често. Тибията се размества назад и притиска артерия поплитея. Артерия поплитея е много трудно да бъде разкъсана, но проблема при луксацията е, че тя се притиска. Когато артерията се притисне по този начин, коста я обезкървява. Коста спира кръвообращението през тази артерия. И луксацията на колянната става е застрашаваща, защото при такова едно състояние, когато артерията се притисне, кръвообращението през нея се прекъсва и реално цялата подбедрица и ходилото остават без кръвообращение. Тия хора могат да стигнат до исхемични некрози в областта на ходилото и подбедрицата и така да се каже, може да се стигне до загуба на част от долния крайник. Затова е изключително важно, ако имаме луксация или тежка деформация вследствие на фрактура в областта на коляното, този човек да бъде максимално бързо алиниран, този крайник обездвижен и най-вече закаран до болница, където ако се налага да се вземат съответните мерки по освобождаване на артерията и осигуряване на проходимостта на кръвообращението. Защото иначе този човек може да си загуби крака. Фрактурите на подбедрицата и глезена. Подбедрицата се състои от две дълги тръвести кости, голям малък пищял, тибия и фибула. Те изграждат глезена. Глезена не е някаква изолирана структура, както вече много добре знаем. Глезена се изгражда от малеолите на двата пищяла. Така че фрактурите на глезена всъщност са си фрактури на подбедрицата. Тия фрактури се случват вследствие на директни удари, усукване, огъване, стъпване на криво. Колкото по-една травма, така се каже, усукваща и огъваща, толкова е по-вероятно да е засегнат глезената област, отколкото правата тръбеста част на тия кост. Трябва да запомните, че и в областта на подбедрицата и глезена имаме най-голямата концентрация на открити фрактури. Т.е. фрактури, при които костните фрагменти разкъсват кожата и се показват навън. Както ние обичаме да казваме на жаргон, някои си са му щръкнали кокалите през кожата. Това се случва най-често в областта на подбедрицата и глезен. Виждаме една много сериозна деформация в областта на глезената става. Видиме ли такова нещо, няма какво да се чудиме. Ясно е, че някъде нещо е счупено. Както казваме, рентгенови очи нямаме.
Само рентгеновата снимка може да обясни къде, какво, как и защо е счупено, но тази деформация на нас ни е достатъчна, за да разберем, че става въпрос за травма в областта на подбедрицата и глезена, да обездвижим този човек и да го транспортираме. Така че ето ги клиничната картина, симптомите. Болка, разбира се, в областта, оттоци, кръвонасядания, видима деформация, костни крепитации. Костите на ходилото. Това, между другото, е една от най-така пренебрегваните зони в човешкото тяло. Ходилото е нещо, което се пренебрегва. Особено имайте предвид, че пък и травмите на ходилото много често са част от една политравма, част от една множествена травма. И типичният пример са височинните травми, т.е. падане от голяма височина. Както казахме, тия падания от голяма височина обикновено водят до травми на таза, водят до травми на гръбнака, травми на гръбна, коремна, черепна кухина, фрактури на големи тръбести кости, като подбедрица, бедрени кости и така нататък. А всъщност, кое първо посреща земята? Най-вече ходилото. И не е рядко дори навсякъде по света такива хора, които са претърпели тежки травми, фрактурите на костите на ходилото им се откриват едва ли не няколко дни по-късно вече в болницата, когато някой види, това ходило много надуто, много посинено, много нещо тук деформирано, дай да му направим една снимка и се види, че освен всички други травми и изчупвания, този човек има и травми на ходило. Така че никога не го забравяйте това нещо. А пък, особено ако човек ви се оплаче след някакъв инцидент от болки в ходилото, винаги го насочвайте за рентгенова снимка. Не казвайте, нищо ти няма тук, търтил си се, ударил си се, ще ти мире. Така, имаме фрактури на тарзалните кости. Тарзалните кости са най-задната част от костите, които се разположени в най-задната част на ходилото. Това са калканеуса и таус. Метатарзалните са тези кости, които са в средния ходилен отдел, фалангите и пръстите са в предно-ходилния отдел. Всичко може да се счупи, всичко може да се луксира в областта на ходилото. Ето ви една класическа картинка при счупване на фаланга на малкия пръст на ходилото, масивното посиняване, което наблюдаваме в областта. Какво трябва да се направи като едно обобщение, когато имаме пострадал, който е с фрактура някъде на долния крайник? Било то бедро, било то коляно, подбедрица, глезен, ходило, каквото и да било. Първо, този човек трябва да бъде легнал и трябва да бъде транспортиран с носилка. Истинска, реална носилка. Дали ще е количка, дали ще е твърда дъска, дали ще е някаква друг вид носилка, скулп или каквото и да било. Хората, които са с травми на долния крайник, се транспортират в легнало положение на носилки. Само в България може да видите някакви изроди от линейките и прочие, които да ги разнасят тия хора седнали или да ги мъкнат с някакви чаршафи, одеяла или други такива неща. Много моля това да го забравим. Винаги трябва да се опитваме да се поставим на място на пострадалия, когато си с счупен крак, въпреки че казахме, че не казваме счупен крак, когато някой е с травма на долния крайник, повярвайте, този човек е от изключително важно значение как се транспортира. И тия, извинявам се за думата, изроди, които се случват в България, все още трябва да бъдат спрени максимално бързо, защото сме виждали епохални простоти, за съжаление. Така че, нагласяваме го този човек, легнал върху носилката, с която ще бъде транспортиран и върху тази носилка го обездвижваме по най-добрия възможен начин. Преди да се случи това обездвижване обаче, трябва да проверим няколко неща. Първо, оценка на моториката и сетивността на крака, оценка на периферните пулсации. Всичкото това ще го говориме. Давам ви един съвет, който иска, може да погледне в интернет, свободно от всевъзможни източници, как се проверява пулсации
периферни пулсации. Горни и долни крайници. Има клипове, има ръководства и ние ще ви изпратим, разбира се, но това е нещо, което го има навсякъде, на всички възможни езици, видеоклипове, картинки, диаграми. Естествено, това нещо ще го учим на живо, защото това нещо се пипа. Как се изследва моторика и сетивност, също ще ви научим. Не се опитвайте сега толкова да го гледате. Ако някой има интерес, нека може да го види, разбира се, но това нещо, повярвайте, най-се запомня, когато се направи на живо. Така че това нещо ще се задълбочим върху по време на първата ни практика. Винаги, когато се преглежда чифтен орган или област от тялото, която е чифна, като ръцете и краката, всяка находка се сравнява с така наречената незасегната или здрава страна, ако има такава. Ако и двата крака са травмирани, пак сравняваме, но никога не можеш да кажеш кое е, така да се каже, нормално. Шиниране и поставяне върху специализираната усилка е нещо, което ще изработим напълно по време на практиката. Ние имаме една кратка презентация методи на шинировка. Ще ви я покажем, разбира се, ще ви проведем тая лекция, но тая лекция също така ще я видим и на живо по време на практиката, защото трябва да се знае всяка зона от човешкото тяло как се обездвижва, така че това оставяме го за практика. Обезболяване. Едно нещо още от тук започваме, по-натам ще го говорим много и в фармакологията. За обезболяването има едно нещо, което е много важно и което в България все още се пропуска. Линейките масово карат хора, които са претърпели травми, катастрофи, падания и какво ли не, без грам да ги обезболят, което не е човешко. Значи ти да си изпотрошен и някакви хора да те фърват на една носилка в една линейка, която да я дрънкат по всички дупки по българските пътища, повярвайте, умираш от болка. И така, че обезболяването е изключително важно, когато става въпрос за травмиран пациент. И първо, това нещо му подобрява много състоянието. Второ, улеснява и подобрява нашата работа с този човек. Така, ето, само набързичко да кажем как се проверява периферен пулс на долния крайник. Артерия дорзалис педис. Тя се намира по гърба на ходилото. Гърба на ходилото е горната му част. Не е тази част, върху която стъпваме, а отгоре. Това е гърба на ходилото. Между първата и втората метатарзални кости, там се намира артерия дорзалис педис. Тя се притиска леко с нашите пръсти, както е показано на тази картинка. Ето, това е мястото. И там усещаме пулсациите. По същия начин, по който се усещат пулсациите в областта на китката или шията. Второ място е артерия тибиалис постериор, зад медиалния, зад тибиалния малеол. Ето, както е показано на тази картинка, отново с върховете на нашите показалеци, среден пръсти, притискаме зад кокълчето от вътрешната страна на глезена, зад медиалния малеол и там може да намерим пулсации. Имате ли пулсации на артерия дорзалис педис и артерия тибиалис, е безсмислено да проверявате по-нагоре, защото щом имате пулсации в най-дисталната част на долния крайник, е ясно, че пулсациите и нагоре ще бъдат добре, но по правило сме длъжни да го направим. Трябва да проверим още артерия поплитея и артерия феморалис. Къде се палпира артерия поплитея? Артерия поплитея се палпира в зад колянната ямка. Повярвайте, това е почти невъзможно да го напипате. Дори съдовите хирурзи така и никога не могат да бъдат до край сигурни напипали са го или не са го напипали. Артерия поплитея е изключително, така да се каже, криеща се артерия и не е лесно да й хванеш пулсациите, за разлика от артерия феморалис, която е много лесно напипаема. В областта на слабините, в областта на гънката, артерия феморалис се палпира.
И то много добре. Само да кажа, че голяма част от хората, които потребяват венозни наркотични вещества, се будат в вена феморалис. Т.е. вената, която върви паралелно с артерията, и те се будат точно на този принцип. Когато палпират артерията, будат до нея и по този начин намират вената. Така че, щом, както ние се шегуваме, половината люлин може да я намира тази артерия, вие също трябва да можете да го намирате това нещо. Така че, по време на практиката, още от сега се извинявам, но ще се опитваме и ще се учим един върху друг къде се намират тия места и всеки един от вас трябва да може да намира периферен пулс и на горен, и на долен крайник. Капилярният феномен в случая, когато става въпрос за долен крайник, го проверяваме на върховете на пръстите или върху нокътните плочки на пръстите на ходилото. Така, както казахме, ако имаме пулс на дорзалис педис и на тибиалис постериор, не е необходимо да проверяваме по-нагоре, но ако липсва пулс на някои от тези артерии, задължително трябва да проверим и по-нагоре, като по този начин може да се разбере на какво ниво е блокажа на проходимостта на кръвоносните съдове. Защото, щом нямаш пулс на дорзалис педис и на тибиалис постериор, значи блокажа е някъде по-висок. Ако нямаш пулс и на артерия поплитея, а пък имаш пулс на артерия феморалис, то това означава, че стопа е някъде от ниво средна дистална трета на бедрото и надолу някъде на подбедрицата. Както е ясно на всеки, това ще се разбира допълнително в болницата, няма да се разбере на терена, но ние трябва да имаме тази ориентировка. Трябва да знаем за какво става. Винаги, когато не може да намерите контакти, защото и това се случва. Много пълни хора, много точни крака, много насинени, т.е. много кръвонаседнати кожни повърхности и прочие. Повярвайте, има ситуации, в които и най-печения медик не може да палпира, не може да намери пулса. Тогава може да си служим с температурата и оцветяването на кожата на ходилото. Ако двете ходила са с еднаква температура и са еднакво оцветени, значи като цяло кръвообращението е запазено. Ако едното ходило е много по-студено от другото или е много по-бледо или синкаво, то категорично в този крайник има някакъв проблем с кръвообращение. Как се проверява сетивност и моторика в областта на долния крайник? Едно много важно нещо. Това ще го повторим и на практиката и така нататък. Когато се проверява сетивност и моторика, пациента е с затворени очи. Защо затваряме очите на пациента? Защото той не трябва да вижда къде го пипаме и какво докосва. Иначе, повярвайте, дори някои хора, при които има пълно обезчувствяване на дадена зона, в момента, в който те виждат какво правим, те усещат. Той гледа пациента, ти го пипаш по ходилото и казваш, усещаш ли? Той казва да. Така че винаги, когато става въпрос за проверка на сетивност и на моторика, пострадалия пациента е с затворени очи. Не трябва да вижда какво правим. Така, проверяват се основно два нерва. Нервус перонеус и нервус тибиалис. И виждаме, че нервус перонеус той е отговорен за сетивността по гърба на ходилото, т.е. горната част, а нервус тибиалис е отговорен за сетивността по долната част. Т.е. когато някой ни гадаличка по ходилата, се активира нервус тибиалис. Винаги това се сравнява с другата страна. Ще ви покажем как се случват тия проверки. Това е нещо на практика. Движението трябва да се направи плантарна и дорзифлексия в пръстите и в ходилото. И това ще ви го покажем как се случва. Ето е сетивността. Нервус перонеус е отгоре на ходилото, нерв по гърба, нервус тибиалис е отдолу. Нервус перонеус е отговорен за това да може да вдигнем пръстите, т.е. да ги, как се каже, да ги
за дорзифлексията, т.е. да наведем пръстите към подбедрицата, а нервус тибиалис е отговорен за това да може да свием пръстите на ходилото надолу към ходилната му повърхност. Ето едно елементарно движение, когато го накараш пациента да раздвижи, когато пръстите нагоре-надолу, веднага можеш да разбереш дали и как работят неговите нерви. Всичко това по време на практика. Това е една картинка, която ще ви показваме много пъти. Тук е показано и за горния крайник, как се проверява сетивност и периферна циркулация, така че няма да влизаме в тия детайли. Имате ли въпроси? Изобщо нещо стана ли ясно? Всичко е ясно. Аз имам два. Давайте въпросите, добре. Давай, че аз май някак прекъснах. Ами аз всъщност първото ми е така, че да не е относно обследването и въобще поставянето на неза. Очевадно е, че трябва да се случи трябва да е съблечен пациента. Така е. Това на терен при някакви супер форс-мажорни обстоятелства, къде се случва? Нали, ясно е, че е обезопасен. Изтегли сме го от зоната, да кажем, където е бесието, вътре в носилката, на безопасно разстояние, вътре в линейката. Така, да. Винаги Вътре плюс минус 15 градуса, не мога да го... разсъбличането на пациента, абсолютно, въпросът е супер логичен и много точен. Разсъбличането на пациента поради редица причини трябва да се случи вътре в автомобила, в линейка. На първо място, защото това е контролираната среда. На самия терен, нали, на самото местопроизшествие или там, където първоначално обработваме пациента, т.е. мястото, където той е на земята, нали, където той лежи и ние, де факто, място, от което го взимаме, на това място са допустими частични събличания, най-вече разрязвания на дрехи. Разрязване на крачол, разрязване на ръкав, разрязване на части от дрехите, така че да може да достигнем до места, които в този момент са обект на нашия интерес. От там нататъка, вече ако става въпрос за по-сериозно разсъбличане на пациента, това трябва да се случи вътре в линейка. Първо, защото това е контролираната среда. Второ, вътре в линейката може да се постигне температурен контрол, нали, да не е минус 15 или плюс 50. И на последно място, нещо, което е много важно и дори вече в България, нали, се говори за това нещо, да не говорим за западните държави, запазването на достоинството на пациента. Тоест, не е редно някой нали, да го разсъвлечеме, да му срежем всички дрехи и да го оставим дивидиус гол на улицата. За това нещо етичните така власти медицински ще ни фанат за ушите и с право. Така че в самото място на инцидента, оттам откъдето взимаме пациента, там може да разрязваме и да махаме части от облеклото, за които в този момент е необходимо да имаме достъп до дадените части от тялото. Тоест, ако виждаме, че единия крак е много крив или пък има кръв някъде по дрехите, ние можем да разрежем, да проверим, да видим има ли кръвотечение, нали, да вземем съответните мерки. Оттам нататък разсъбличането е в затворената линейка, поради причините, които казах. Така, да, другите въпроси, давайте, колеги. Аз имам два въпроса. Едното е, понеже си говорим за фрактури на костите, пък в общ човешки език, нали, счупена и спукана кост ги различаваме. Тук при нас има ли различие между двете и какво е? Отговаряме веднага за спуканото. Спукано е абсолютен жаргон, спукано няма. Това, което нашите баби и дядовци и родители, така и между думи сме си казали, той си е спукал нещо. Спуканото означава
фрактура, която е неразместена. Защото има и такива. Примерно, много такъв пример е фибулата, малкия пищял. Има фрактури, при които нали, стъпваш леко накриво, казва нещо хруст, болки, болки, болки и ти можеш да покуцваш на този крак, отиваш в Пирогов, те ти го снимат, въртат ти един гипс и ти казват след 30 дена ще дойдеш, ти свалиме гипс. И нали, ти кажеш, тук спукал съм си нещо. Няма такова нещо като спукване. Спукването е неразместена фрактура. Има и такива. Тоест, коста е счупена, но околните структури и тъкани я задържат в анатомичната й позиция и тя зараства. Това е нещо, което е много важно за костните счупвания, че те зарастват. Костите, когато се фрактурират, когато се счупят, зарастват. Дори и на времето, когато травматологията не е била толкова развита и не са имали такива методи на лечение, вече все по-рядко и по-рядко се вижда, но който така има малко от по-старо поколение като нас, има спомени. И имаше доста хора на времето, които имаха криви ръце, крака, зараснали неправилно някога назад във времето. Това е така, защото да, методите на лечение не са били толкова съвършени, не са можели така на времето да наместват добре, да лекуват толкова добре и тия кокали са зараствали как дойде, нали, както се казва, но са зараствали. Може накриво, може неправилно, но те зарастват. Костите зарастват. Така че това е разликата между счупено и пукнато. Забравяме от тук нататък за пукнатите кости. Няма такова нещо. Това е жаргон. А предполагам, че все пак нали, е по-лека травма това, но все пак трябва да го третираме по същия начин, нали, да се обездвижи и така нататък. Абсолютно правилно. Няма ли да е трудно да познаем, те тия че неща не се има познават така лесно. неразместено? Значи едно неразместено счупване, наистина ви казвам, не се познава лесно. Още повече, Да. че то е с доста по-дискретни симптоми. Не боли толкова силно, не е деформирано, защото то, щом е неразместено, значи няма деформация. Второ, ако е крак, нали, този човек кабе вика, тук куцукам, нали, престъпвам, ама па много ме боли. Така че винаги имайте предвид, 21 век сме, рентгени има навсякъде. Рентгена е нещото, рентгеновата диагностика е нещото, което рентген е очите на травматолога. Ние, нали, преди да кажем здрасти на пациента, сме го пратили на рентген. Така че живеем в 21 век, всякакви по-сериозни травми, болки, които са повече, по-големи от обичайните, неща, които са нетипични. Нещо, което човека казва, вече трети ден ме боли, нали, тук. Да, нека трябва да отиде на диагностика. Образна диагностика. Образната диагностика е нещо, което е невероятно. И то ни показва какво се случва в човешкото тяло. Рентгени, скенери, ядромагнитни резонанси, ехографии и така нататък. Така че не всяка такава травма има класически клинична картинка. Така че си остава образната диагностика. Човека да отиде, някой да го прегледа и най-вече да го снимат на рентген. Но пък на терен това означава, че ако имаме съмнение, по-добре да си извършим действията, които се вършат при фрактура. Точно така. Значи, за това говорим в спешната медицина за протоколи. Значи, ние отиваме, защото има един човек, който е стъпил на криво. Примерно. Ето, ви давам ви пример веднага. Отиваме, виждаме този човек, който се държи за крака, казва, тук стъпих на криво в тая дупка, много ме заболя, нещо изхрупа, обаче аз мога да стъпвам, обаче много ме боли. Какво правим ние? Ще слагаме му шина на този глезен, обезболяваме го с 2 хапчета, слагаме го в линейката и този човек отива за рентген. И рентгена казва, няма счупване. Значи това е смисъл на този протокол. Нали? Ние, знаейки каква е ситуацията, знаейки какъв е проблема, реално нашите действия са набора. Това е смисъл на протоколите. Набора от действия е ограничен. Тоест, човек с проблем в тази зона на тялото се прави това.
Ама дали Глезена му гледа на югозапад или пък той има някакви болки и казва, бе, тук евентуално бих могъл да стъпа, не е толкова значение. Нашия протокол за глезенна травма казва тези стъпки. Първо, сваляне на обувката, сваляне на чорапа, обездвижване, проверка на пулс, проверка на сетивност, обезболяване, транспорт и точка. Ето ви, нали, отговора. Това е смисъла на протоколите в спешната помощ. Защото ситуациите са ужасно много, ситуациите са супер различни и ние, да, винаги трябва да се адаптираме спрямо ситуацията, т.е. да действаме адекватно, но протоколите се опитват, така да се каже, да ни предложат унифицирани, универсални варианти за решение на всяка ситуация. И протоколите са, така да се каже, универсално правилни. И ние затова се опитваме да се придържаме към тях. И всъщност обучението на един спешен медик е до голяма степен запознаване и усвояване на тези протоколи. И повярвайте, малко звучи така чисто машинизирано и като едва ли не, че се превръщаш в някакъв робот, но това е най-доброто, което е измислено за спешната помощ за момент. Другото, което видях по слайдите, беше беше структурирано предаване в болничното заведение или нещо такова. Точно така, да, ето, показвам го, да. Всяка точка завършваща с структурирано предаване в спешния център. Това е нещо, което също ще го тренираме по време на първата практика. Какво значи структурирано предаване? Аз съм един дежурен на спешен кабинет, вие сте един екип от 2 души с линейка, които сте отишли, сте прибрали един човек от улицата пострадал. Как ми го показват, как ми го представяте този човек? Това е структурирано предаване. Защото, повярвайте, винаги времето е лимитирано. Значи ти влизаш с линейката, примерно с носилката с този човек и имаме едни 5 минути, в които, даже 5 минути понякога е много, в които вие трябва да предадете информацията, т.е. всеки трябва да предаде информацията на следващото звено. И аз, примерно, като приемащ лекар, когато го приема този човек, после вече като свиквам екипи, които да, нали, от много хора и така нататък, и аз тия хора трябва да ги запозная по някакъв начин с пациента и прочее. Така че структурираното предаване е умение. То също се подчинява на правила и е умение да можеш да кажеш важно. Затова също ще го тренираме. Издавам нещо така тайна малко от кухнята. Първата ни практика, освен чисто практическите умения, значи, ето, само за последно това да не отнеме повече време, че и напредна. Така, освен на първата 3-дневка, която се задава сега, наблягаме на всички техники на обездвижване и кръвоспиране. Нещо, което ще говорим как се обездвижва ръце, крака, шия, гръбначен стълб, така нататък, така нататък. Как се върти пострадал от една на друга страна, как се слага пострадала носилка, как се дига носилка. Неща, които изглеждат много прости, но трябва да ги кажем. Ще говорим за всички техники на кръвоспиране, ще говорим за това как се правят превръзки. Тоест базови хирургични умения. Това е едната част от 3-дневката. Другата част от 3-дневката е анамнеза, статус, рапорт на пациент. Тоест, как се разпитва, как се преглежда и как се рапортува, т.е. как се предава структурирано един пациент. Защото тези клинични умения са отрешаваща важност. Ще видите, интересно е, нали, не че на мен лично тази практика ми е най-любимата от трите, защото тя е, как да кажем, вашето встъпление чисто практически в медицината. И ние използваме така едни приеми, които са използвани и върху нас на времето от нашите преподаватели. И ще видите колко е интересно и наистина много приятно е така. И феноменално е как от петъка, като започнем, до неделя ще видите как за 3 дни нещата придобиват съвсем друг вид. Колкото и да ви се струва странно и почти невъзможно. Така че да, структурираното предаване.
Последно една по-скоро молба, желание във връзка с тази първа тридневка. За тези, които ще пътуваме а, извън София, може ли да обявите мястото, по-конкретно къде е, за да си направим резервациите за нощувки, защото не винаги е възможно в Окей, София. да, ще го напишем сега в групата. А, Нека по-скоро да се случи това, защото ако стане да, да, седмица, да, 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 е да. много възможно да се налага да пътуваме в София от километри. Така че Да, за да, да, удобство значи, и с а, и сега го казвам, това е на Цариградско шосе, е залата така се каже, тя е на изхода на София в посока Пловдив. На така наречената караулка на КАТ в посока Пловдив, но сега ще напиша адреса в групата, така че на всички хора, които ще търсят някакво място за остане в София, по-скоро места около Цариградско шосе. Младост, Дружба, хотел Плиска, т.е. в този район на София. Ще бъдем, така да се каже, на изхода за към Пловдив. Сега точно ще го проверя и като приключим с лекцията, пускам локацията, т.е. адреса, Аз но вече го споделих в групата, направо да, се вижда. колегата Витан го е написал, но в тази част сме на изхода на София за към Пловдив, така че хората, които не са от София, съветът е настаняване някъде в източните райони на София, района на Цариградско шосе. Тоест Младост. Младост, Дружба, хотел Плиска. Да, реално и с транспорт, и с по всяка възможен начин това нещо, то е на самото Цариградско шосе, на изхода на София. Само да кажем, че градски транспорт до това място няма, включително и метро няма, така че с коли трябва да се стигне. Има паркоместа, но само с кола са достъпни. Може да се обедините по няколко човека, но Организираме това нещо, да. Винаги е така че не се притесняйте. Локацията не е трудна. Винаги имаме организация как да се случат нещата, така че не се притесняйте. Но пък ползваме тази зала, защото е чудесна за нашите нужди. Няма никой в събота неделя, само на наше разположение. Голяма зала, най-вече с мокет на земята, защото пада голямо търка по земята. да, предвидете да бъдете с удобни дрехи този уикенд. Няма как. Можем да работим. Спешната помощ се случва на земята, както и обучението за спешна помощ, въпреки че имаме кушетки, доколкото възможно ще работим върху кушетките, има неща, които няма как, ще бъдем на земята. Може ли един бърз въпрос? За това, ако примерно имаме пострадало зимно време и се наложи да разрежем част от дрехите в линейката, може ли, всъщност има ли изобщо в оборудването, в спешната чанта някакво термофолио? Да, термофолиото е неизменна част от оборудването за спешна помощ. Като се започнали от най-простото термофолио, което се продава в Декатлон и другите спортни магазини, това жълто-бялото термофолио, съответно имаме активни нагреватели, които могат да бъдат както химически, така и електрически. Има много различни системи, които са предвидени за затопляне и поддържане на телесната температура на един човек. Всичко това е супер, че си ги задавате тия въпроси, че го мислите. Ще го работиме на практиката, ще го видите. Да. Всъщност, за да завършим днес първата част от двете лекции, свързани с травмите на крайниците, най-големият проблем при човек, който е с тежка травма, освен травмата, нали, травмата си остава естествено водещия проблем, но проблем номер 2, който се явява винаги при тези хора, е загубата на телесна топлина. Тези хора, даже от един момент нататъка, хипотермията започва да се превръща всъщност в водещия живот застрашаващ проблем. Само мога да ви кажа като пример, последно за да завършиме, от по-предната група, наш
наша курсистка, която доста активно се занимава с спешна помощ. Когато беше на акция в Рила с отряда от Дупница, за пострадал с открита фрактура на глезена, нали, нищо живото застрашаващо. Да, много неприятна, много гадна фрактура, открита и така нататък, но тя след края на акцията каза, никога не съм вярвала, нали, че това, което толкова сме го говорили, е истина, че този човек няма да умре от счупения си крак, а ще умре от хипотермия. И всъщност всичките усилия на целия екип тогава в продължение на часове, защото те крака са го обездвижили, са го сложили вече в носилката този човек и за този счупен глезен е направено каквото може да се направи на терен, но няколко часа усилия този човек да бъде поддържан в относително стабилна телесна температура и да не изпадне в хипотермия. И всъщност тя тогава казва, убедих се, че това, нали, което си го пише по книгите и което винаги е казано на нашите упражнения, човека, който е травмиран, от един момент нататък водещия му проблем се превръща в хипотермия, т.е. изстудяването на тялото. Така че да, този човек трябва да бъде топлен. Особено когато се съблича. Дори да не се съблича. Всичко това е наживо. Просто знам, че въпросите са ви много. Имайте предвид, че когато става въпрос за травматология, тия неща на практически представени се поднасят и представят много по-добре. Така че сега нека да минем лекциите през оставащите седмици, да подхвърлим теоретичния материал и всичко това, което сме изговорили, да се превърне в действителност на живо. Добре. Доктор Виталов, ще казваш? Не. Ще пратя нови достъпи на всички за групата, защото нещо се разместиха и темите, и лекциите. Това има Но някаква промяна в политиката на YouTube, затова оттам идва цялото нещо. нещо с шерването се обърка. Да, Ще изпратя наново. цялата- Просто цялата седмица и двамата влада, пък вчера се прибра. Аз съм цяла седмица в провинцията на обучение и просто ни трябва малко техническо време, ще го оправим това нещо. Цялата работа е, че YouTube и Google нещо си промениха политиката и оттам настъпват и изменения, за което извиняваме се, нали, не е наша вина. Ще го преодолеем това нещо, така че ще имате достъп до всички материали, сте го притеснявали. Аз получих Google акаунтите на повечето от вас, който има такъв и го ползва. Нека да пише, за да може по-лесно си комуникира Google. Чрез Google явно шерването през ABV нещо не се получава много ефективно. Добре,